И здравейте, пичове, аз съм Левент БГ Про и ще направя клип на Subway Surf и това, което съм постигнал. Да, ще ви го покажа и още не съм си преоблякал. Леко сега! Мамо, не идвай тук, защото правя клип. Добре. Чакай, че направо ми писна. Ох, имам рана, мамо, тук. Нали знаеш, тая рана? Да. Това много ме боли. Мий си ръцете постоянно. Да, си ги мия. Клип ли правиш? Да, Леко те. бягай. Не. Аз най-много обичам робота. Той най-много ме кефи. Здравейте, хора! Бягай, бе. Абонирайте се за мен, като Мог ти нямаш нищо, мог. Само ако ще поиграем, защото... What? Откъде имам тия две, бе? Нали имах 4? Още. Няма ли да ги използваш? Аз не си ги... как бъгна? What the fuck? Много яко. Абе, как бъгването ще е яко, бе? Седно да кажеш... От не можеш да умреш така. Да, бе. Седно да кажеш, че да изхвърлиш букука е гадно. Е хубаво. What? Не. Тихо се. Каква е? Флоу. Каква е тая дума? Аз не разбирам. А сега подобрявам рекорда на Мария Бучкова ли е това? What the fuck? Не. Джорджия. Няма никой да я мигне на Джорджи. Кой ти каза, бе? На Джорджи на баш, че играе Явор. Май. Да! Уцли. Или бат кои. Може би. Не бе, Джорджия си играе, нали съм я виждал. Така. Лото сега трябва да вземе. Иска ми се падне златна кутия. Много отдавна не съм... Чуе пистолет. Джайм, бягай, не показвай това не. Ако мина рекорда на Джорджия, Джайм, даваш ми лев. Дай, даваш ми 10 лева. Ти кажеш, няма го надмина. Ще видим. Нямам 10 лева. Ще ми дадеш. Ако искаш 5 лева. Добре. Докато събера. Докато събереш, ще има 2 години. Не можеш да събера. Пичове, ще правим в събота или в неделя клип с Иван. Това е Иван. Един ютубър. Иван Балчев. Да. Ще правим клип. Това е много готин пичага, много добър приятел на мен. Фак! Умрях. Добре. Кутийка, ей! Исках златна, бе. Закуря касетофона, много ги мразя. Преди имах всичките... Не всички герои. Някой от героите имах 3 милиона рекорд, само че аз тогава си изтрих. Сега ще покажа моя най-голям рекорд. В класацията съм на първо, второ, трето, четвърто място. На силварите, бронзовите и What and the Best. Diamond. Покажи на Криси рекорда. Какво? На Криси да не се абонират и да му покажа рекорда. Тихо е. Сега... Пичове за... Мохи бе, Джани, бе! Да не правиш ти този клип? Случайно те питам. Добре. Не трябваше да натискам това, майде. Голема работа, че съм казал нещо. Да. Бас. Ето да. Ти само го повтаряш. Пичове... Не мога да говоря много, защото имам рана. Не искам ви я показвам, защото малко е гадно. Разцепена ми устата. Така. Лац. Ще ви покажа. Така. Много е гадно тая рана, само ми щипе. Пак ще поиграя малко. Може да видя? Те не се вижда, бе. Седно не хотел да ръснеш. Брутална. Да, това е направо брутална рана. Ти да ме боли. И пичове, на всеки... забравих да ви кажа в миналия епизод. На всеки 10 клип или... Не, няма да развалям сега изнената. На някой друг клип просто ще ви го кажа. Прави да? Не. Точно са не. И по-късно, някъде в събота,
по-далечен. Ключ. Ще правим в събота клип. И баба. Това е. What the fuck? Бъгна ли или просто ми се привидя? Не, привидявам се. И аз съм на левел 9. Това не знам дали са левели или нещо. Скоро чета, ама аз си ги наричам левели. Някои ги наричат скоро чета заради хиксовете по това там 12, 9, както съм аз. Някои казват, че просто си увеличавате бързината или пауъра. Не ме е там, какво казват. Някой клип може да го направя, когато събирам по-голям рекорд. Сега имам доста малко пари. Доста ми отне за този красавец робота. Сега искам да ви покажа. Искам да ви покажа. Ето. Аз съм на второ място от моята си класация. От всичките им приятели аз съм на второ място. Ето, може да гледате. Това име Роза го играе един баща. Как? Това е Явор, той е много голям пич. Баща на един Криси, не знам дали сте го виждали, аз съм правил клипове. Да, той не е ютубър. Аз съм правил клипове с него, само че си преинсталирах телефона, и просто не можах да си... Не съм... Изстрели съм и с всичко. Всичко се изстрелил. Или... What? Мариан Лози, дай. Добре. Така. Мисля... Не знам какво мисля. Там черна дупка. Това не е черна дупка, ми просто за разсянката. Там има едно стъкло, вие не го виждате. Това е прозорче, да не е стъкло. Това не се вижда с тъмнината. И в момента е... в майка ти дева. 6:40 някъде. Чакайте сега малко мистери 1050. Баси. Супер мистери бокс. Втори ден, трети ден, четвърти. За утре, днеска, 2. Добре. Места си постоянно това, защото да натискам. Много искам... What the fuck, каква бе? Кълчи се като някаква проститутка. Да, не ме за тебе. Каквото бе? Да бе. Аз много не съм запознат с тия герои. Просто си освобождавам тия, които ми допадат. Нинджата, нещо не ме кефи много. Тъпа нинджа. Но обичам най-много роботчето. Мога да изкупа той, ама не. Потиска. Дай. Искам. Танцуй, бе. Танцуй. Дай. Така, зомби. С каска. Мажоретка. Фа 70 ключа, лупи си. Не. Броуди. Джак. Машин. What the fuck? 280 ключа, майко. Не, това никога няма се го купа. Айде. Почвай, бе. И пичове, не знам дали знаете, но аз съм от Мобизена и той може по 15 минути за моят телефон. Не знам, защо така много гадно. И правя много къси епизоди, но какво се прави. Друг епизод мога да направя на Minecraft, друг на Five Nights, друг на, как се казваше, Raft Survival и така. Ама Raft Survival не знам дали сте много запознати, аз я свалих днеска. Дори не знам как се пие вода, трябва утре да питаме един гол, защото той знае всичко. Гледал съм клипове на Haven Bull как... Да, не ми. Гледал съм клипове на Haven Bull как прави тия... Как пие вода, ама аз нещо... Не съм много запознат с както знаете. Не знам дали знаете, аз съм Боко. Бог ти. Ай, стига, Джани, бе!
Пречиш на клипа. Пречиш на клипа. Пречиш, бе, аз казвам пречиш. Да, пречиш. Тиги-реги. Какво правя, бе? Това е тази дума. Но ти е негър. Опа. Той е негър. За миг ме справедя, че съм оная там. Когато слети са с реактивната раница нещо... Ауди R8 съм взел. Абе, не ме какви тъпи работи си взел. Тъпо ли е това, бе? Да. Колко? Газа ти колко. Лата. Хил. Чувате ли почуве? Точно. Аликите рилсти му взел. Джайн каза цигански неща. Това от на GTI. Това е от GTA, бе. Той не знае как се играе съвля и сърф. Па се занимава. Аликите рилсти му взел. Е, това е глупака Джани. Ко? Ой, но! Ширано. И баба ти... В газона. Шибан си, Джани, шибан си. Добре, приятели, вече спирам клипа. Само защото нещо... Да, то вече показах ви всичко. Само да ви покажа колко съм събрал и тук. То максималното направо. Мисиите, още 2 мисии, съм готов. И това беше от мен, приятели. И до скоро!